Не знам. Ага, здрасти. Как си? Добре. Да поймам. Овца. Ага. Ага. Вече нямам да мога. Ого, как сте? Да, краката ще гледа. Как сте? Ух. Хора, сега ще кача този клип, само тая част, която е. Днеска няма да има клип на омето, защото нищо интересно не се случи. Може би по-късно в ден ще има друг клип, който ще бъде изненада и ще бъде само свързан с гейминг. Това първо ще ви кажа. Ще разкажа една случка, която ми се случи преди няколко дни и има един вид да си вземете поука от това нещо. Да ви кажа. Да не вярвате на момичета, за да видим. Така че, момичета, не вярвайте на... По-скоро, момчета, не вярвайте на момичета, защото да, има свестни момичета, но те са много редки. А пък момичетата са нещо, да са бакуци. Аз си го казвам, бакуци са. Така че хора, сега ще кача тая част само от клипа и може би ще има по-късно в деня друг клип, който ще го кача, но не знам дали ще мога, защото не знам дали ще мога да го кача на време или ако го кача, ще бъде на части. Имам предвид, ще заснема 4 много е. Половин час клип ще заснема, после там ще почна да разказвам и да, и това ще е, така че да, очаквам ви да го изгледате, да го видите, да го харесате и тъй като.